Здравейте на всички! Аз съм Anything и това е следващия епизод на поредицата Minecraft ловци на XP. И това пак е с Камтасия. Странно, защото Бандикам Камтасия, Камтасията е ужас. Бандикам Камтасия, Камтасията е ужас. Бандикам Кам... Какво? Да. Защо? Не е честно. Това... Бабе, ще го направим на нещо, ама... Добре. Аз ще събера дърво, понеже нямаме много. Само 9. И като събера, ще се върна. И така, тук сме. Събрахме немалко дърво. И така ще ги сменя. Да, но ще спя. З. Да, и сега, защото няма какво да ви говоря, ще ви напомня да се абонирате за нас. Или по-скоро само за скилнейм, понеже аз му помагам. Да, и само едно нещо ме притеснява. Че лавата е до дървото. Ама айде, карай. После ще измислиме начин. И... той май беше казал, че ще има нещо по средата. Опа! Щях да падна. Да. И... да. Не знам дали ме чувате добре, понеже имаше малък бъг с камтасията. Не знам за кой път вече, обаче пак не се отказваме от нея. Мен вече започна да ми писва. Честно казано. Да, ще ни стигне до дървото, ама друг път. Защо трябваше да е толкова голяма тази платформа? Тя заема половината езеро. Вижте колко е това тук, вижте колко е това тук. Оф. Дано да служи за нещо. Да не е просто и така за украса. И дайте положително вотче на това клипче. И да говоря ли така. С. По. Гу, пав. Глас. И да, абонирайте се за Филип Кочо, който е моята котка. И няма... той въобще няма акаунт. То дори не се знае дали това му е името. Ако сте на мое място, ще разберете защо дори не му се знае дали това му е името, ама... Айде... дървото свърши. И половината стана. Мисля да ида да събера още дърво. И пак ще се върна. Здравейте, върнах се. Вижте колко дърва събрахме. Мухахаха. Хич няма да оставя, ей.
Да, ще довършим платформата. Аз мисля, по мое лично мнение, да продължим и платформата да стане още по-голяма. И ще го скочим ли? Разбира се, че ще го скочим. Защото сме прота. Дет приличат на двама бота. Взети заедно. Сега идваме насам, казваме здрасти на тази надупена към нас овца и тази показваща си вимето, без да си го покрие грозното и виме, аз пак овца. И коза не е, крава е. И защо тази крава гледа дупето? Много им се иска. Да си допродължиме. Ами аз му забравих името даже. Платформа. Абе, хайде дайте някой гледане да имаме, защото до сега само по 20 гледания, искам по 50 гледания да имаме минимум. Моля ви са. Дайте повечко гледания. И да видим дали ще успеем на този клип да събереме цели 5 лайка. Дайте повече лайкчета на клиповете, на те говоря Стефано. Николай. Мартата, ако изобщо ни гледаш. Аз викам Мартата и тъй. Пък той ми вика Сашка Васева. Иначе името му е Мартин. Марти, продължавай да гледаш. Не се отказвай от нас. Особено пък от мен, защото аз правя всичката работа. Skillname нищо не е направил. Говоря такива глупости. Той нищо не е направил. Не е той направил втория етаж и не е започнал той третия. Всичко аз го направих. Браво бе, нямаме вече дърво. Кой се хвана? Бе! Бива ли такова нещо, бе? Те са от долния етаж. Значи... Ще ми пърдят те тука на главата. И ще ми говорят на ухото шепнейки. Тъпанарки. Мръсни. Перверзни. Същества. Ако може някой в момента да светне лампата, понеже не виждам копчетата, щях да съм много благодарен. Ако може сега някой да угаси лампата, понеже се заслепих. Стига е! Извинете ми за малко, ще спра клипа на пауза. Добре, Skill Name дойде и ми се изпърдя с уста. И може би ще продължава. Гадното копеленце. Аха, направих му я с платформата. Чули бе! Той в другата стая, ама иди пак. Бива. Значи тъпанар. То бива ли бива, ама... Значи... Абе стига е! Той защото не може да се изпърди. И заради той с ръце го прави.
И сега дългоочаквания момент да си направим супа. Понеже събрах и малко гъбки. Дън, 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 дън. Не мога да изкарам страшна мелодика. Дън, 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 дън. Изкарах я. Дън, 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 дън. Дън, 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 дън. Гъбена супа, престани! Стига Штакюна! Искаш ли да скоча от и тук долу? Ще си махна армора и айде заминаха ти нивата. Стига! Писна ми вече. Къпим се, къпим се. Къпим се, къпим се. Яй ти кажи една дума. Срам го. Добре, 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 добре. Аз ще се бия с този меч, който взима 4 щити. А тези щити са колкото на дървения меч. Представете си колко сме силни сам. Охо-хо. Охо-хо. И ще се върна, когато се побия. За да не ми лаг. Добре, върнах се, дойдох за слаймове и се оказа, че има много мобове тук. Да, това ще трябва да го оправям. С килнем ще се занимава. Скелет във вода. О, не. Тъй се правила. Той скелет във вода, аз много го мразя. Няма ли един слайм, бе. Бива ли така по женски начин да бяга, бе? Как? Видях го във водата! Видях този ендермен във водата! И да, ако сте забелязали, той вече го няма. Аз чувам страшна мелодика. Ендермен е направен, за да се страхуваш от него. Висок и страшен. О, кошки! О, да. Значи ще можем да си правим и тиквени пайове. О, да. И аз мисля това да е за този епизод. Искам само да се върна в къщата, за да имам нормален край. Върнах се с стрели в главата. Май имам и в газа. Защо нямам тука? Добре, и това е за клипа. Абонирайте се, дайте положително вотче на това готино клипче, понеже е с мен. И чао!